Реших да запиша нов клип, тъй като ме питахте въпроси, които не бях включила в предишния и тъй като не ми хареса как бях записала, затова реших по този начин да процедирам тук. Болницата и избор на екип. Аз по принцип съм от Пловдив, но живея в София от вече почти 2 години, може би. Мисля, че станаха. И естествено, по-рентабилно ми беше да отида и да се запиша да родя в София, като се предполага, че тук има доста добри специалисти, доста добри клиники. Не казвам, че няма, но може би аз попаднах на най-противните и най-отвратителните лекари, с които можех да се запозная. Няма да назовавам имена. Ако сте ми гледали тиктоците, най-вероятно там може да срещнете къде ги споменавам. Когато отидете се запишете част за секция, в която и да е болница, то се усеща отношението, то се усеща, когато един лекар ви вижда като само пациент и поредния добитък, или може би като човек, който е притеснен, който има нужда от допълнителна информация и това да бъде по някакъв начин задоволен, че ще се погрижат за него вътре, тъй като става въпрос за секция, не е малка операция. Това са уникално тежки дни, за които ще ви разкажа. Затова аз имах 2 случая. В едната болница, където влезнах, ме посрещнаха с тостера в ръката. Имах такъв разпит, където останах с впечатлението, че жената накрая ми каза: не всички имаме късмет като тебе. Че не съм ползвала противозачатъчни, съм нямала аборти, което според мен беше лично мнение, което не си заслужаваше с тостера в ръката да ми се обясни. На другото място не ми се обърна абсолютно никакво внимание и просто се държаха с мене все едно, каквото аз ти кажа, това ще правиш. Ти си поредната. Нищо специално. Посъветваха ме да отида в Пловдив, в болница Пълмет. Виждам в коментарите, че доста хора са сметнали, че съм в Вселената. В Вселената не съм била, само единствено в Пълмет. Когато отидох там, аз си бях по препоръки, аз си бях избрала лекар, доктор Мирчев. Бях прочела и в интернет, може да погледнете доктор Мирчев в УМБАЛ Пълмет, че има доста позитивни отзиви, затова бях спокойна, че може би тук ще е мястото, въпреки да е на 2 часа от София. В момента, в който влезнах, този човек така ме предразположи, че аз едно си записвах час за ногти. Така ще ви го кажа. Абсолютно всички прегледите на бебчето, където трябваше да се направят, да ми погледне морфологията и другите изследвания, това естествено беше на лице. Говоря ви към отношение човек-човек, тъй като аз много се притеснявах. Това е първата операция, в която съм в съзнание и то реално аз нямам много операции. Махали с мисливиците като малка и лазерна корекция на очите. Затова и раждам секция. Той просто ми каза: няма се притесняваш, аз съм вътре. Няма какво да стане, щом аз съм вътре, човека си е с опит. Вика: нито гък. Коя дата искаш? Може от тази до тази. Тук не съм на работа, на 21. Буквално се записах час за ногти. И се успокоих супер много от тази гледна точка. Самата болница мисля, че работи със здравна каса. Тя е огромна. Аз отидох секция платежно. Просто исках да си платя. Цената, която ми излезна за една седмица горе-долу престой, е 2100 лева. Но пак ви казвам, може да попитате и по здравна каса. Болницата има доста отделения, и отпред има аптека, място, където готвят, като столова с кафенце отвънка, което между другото готвят наистина много хубаво. Изпробвах. Уютно е, чисто е, няма такава навалица на псовни и така нататък. Знаете по държавните и по болниците за какво става въпрос. Като влезеш, всичко е в зелено, светло, тъмно зелено. Знаете, че зеленият цвят успокоява и всеки си изглежда адекватен. Това, което мога да кажа за пръв поглед, когато отидох за първи път там. Продължаваме нататък с болницата. Аз родих секция на 21-ви, приемът там става на 20... в понеделник. Де факто един ден преди това. Аз лежах до неделя
в неделя ви изписват, дават ви документите, а самата процедура за секцията и как се случват нещата през всеки изминал ден ще ви кажа по-нататък в видеото. Прием. Когато ви приемат с багажето и с документите, ви настаняват в една стая. Аз в случая бях самичка, след това дойде още една женичка на следващия ден. Тя беше след моето секцио. Това представлява стайчката, поне където аз бях. Пак ви казвам, всичко зеленичко направено. Имаше място, където ми бяха оставили неща за бебчето, които все още си нямах идея как да ползвам. Чисто беше, приветствам медицинската сестра, настани ме, усмихната, не беше намръщена, както в повечето случаи, когато аз съм била където да е било в медицинско заведение. И ми каза, сега ще дойдем да измериме тоновете на бебето, което се прави задължително. И това представлява. Вие цъкате с един бутон, когато чуете бебето дали мърда. Процедурата отнема горе до около 15-20 минути. И ми сложиха абукадче. Бях си на системки. Мисля, че 3 системи ми сложих. Аз не питах какво ми слагат, къде ми слагат, не искам да знам. Нямаше и да разбера дори да ми кажат, така че всичко беше наред. След като ми минаха системите, аз бях свободна да правя, нали, каквото си поискам, но все пак да се разходя. Слезнах долу, взех си кафенце, седнах на една пейка, качих се и може би някъде към 8 часа. Да, 7:30. Качих се горе и те ми бяха казали, че от 8 часа вечерта аз няма да мога да ям, няма да мога да пия абсолютно никакви течности, включително и вода, което така и се случи. Също много важно, самото отделение, където ще лежите, е с контролиран достъп. Вие може да излезете отвътре, но никой не може да влезе вътре, освен ако вие слезнете и искате да се качите горе, ще трябва да позвоните на звънец, където ще трябва да ви отворите. Ако искате да слезете по 5-10 пъти първия ден, едва ли ще е приятно някой да ви отваря постоянно вратата. Все пак хората имат работа. Друго много важно, когато ви настанат в стаята, вие имате 2 закачени листа, които се намират до вратата. Предполагам, повечето случаи. Имате на разположение екип от неврология и екип, който е специално за вас. Тъй като след като излезете от операцията, ще има единият екип се грижи за здравето на бебето, другия екип се грижи за вашето лично здраве. В стаята няма спешни бутони, всичко се случва с мобилен телефон. Звъните, което пак ще обясня по-нататък в клипа, звъните, искам да ви кажа, че аз повече от 5 минути не съм чакала. И то може би защото вие може да чувате от съседните стаи SOS бутона. Просто при нас нямаше. Не знам, защото може би те са по здравна каса или ние не сме. Не съм запозната, затова не мога и да ви кажа със сигурност. Но ще бъдете с мобилен телефон. Като на повикване буквално рум сервис. Деня на секцията. Деня на секцията станах към 6 часа сутринта и по спомен може да изпусна нещо. Мисля, че още една банка ми бяха служили, но ще ви изложа една или две. Лекаря ми дойде сутринта, след като медицинските сестри вече бях свършили с банките. Каза ми, Ванче, как си, всичко наред ли? Аз казах, да, викам, горе-долу, никой не ми беше казал в колко часа ще ми е секцията. Горе-долу, кога ми е секцията? И той каза, 15-20 минутки, вика, идвам тази мама, няма да се прашиш. При което аз започнах да звъна, естествено, дори да ми кажат, няма да се плашиш, аз съм... Как няма да се плаша? Ще ме кълците, няма как да стане. Звънах на роднините и им казах. Секцията горе-долу продължава 1 час. Така че те нямат достъп до вас. И дори да ви кажат в последния момент, вие винаги може да им звънете, да се настроят. И те имат също номера и може да им дадете номер на лекаря, който ще ви оперира. Той е в кореспонденция с тях също. Та минаха 15-20 минути. Дойдоха и ме взеха от стаята. И аз с бабината нощничка, хода си, възможно най-бавно, защото ме е страх, с една от медицинските сестри. Минавате по един коридор и стигате с едни отварящи врати до хората, които ще ви оперират, насядали, чакащи вас, говорейки си. Моите бяха с едни много сладки червени по спомен униформички, буквално както е на филмите, както е в Анатомията на Грей, така си стоят отпред и си чакат. Посрещаха ми се с усмивка, на мен изобщо не ми се усмихваше. И като завих наляво, видях голямата операционна стая, която е точно така, както си го представяте вие във вашата глава. Страшна. Добре направена, уютна,
Но просто виждате операционно легло с светлини, хората почват да влизат, нали, да те поздравяват и просто ти казват, нали, само седни на леглото, по което ти сядаш, ще виждаш, нали, не виждаш инструменти, но виждаш как всеки почва да се подготвя за теб. И ти знаеш, че момента наближава. Една женичка по-възрастна дойде при мен и ми каза, нали, аз ще съм с теб през цялото време, до теб ще си говорим, ще ти кажа кога ще ти бият опойката, искам да ме слушаш и да правиш това, което аз ти кажа. Като го каза супер усмихнато, поздрави ме преди това, запознахме се, не беше... не ме алармира по никакъв начин, че тези хора ще ме правят каквото си поискат. Просто тя ме посрещна много добре, за което ще обясня по-нататък и за тяхното отношение като цяло. И процеса. Когато седнах на леглото, жената дойде пред мен и ми каза, нали, сега искам да ме хванеш и да си наведеш главата ето така. Вие сте гола, махнали са ви ношничката. Навеждаш си главата ето така и не мърдаш. Много е важно да не мърдате, когато ви слагат опойката. Не мърдате. И ми обясни, нали, че първо ще ми обезболят мястото, където всички сте виждали, които сте запознати с секцията, че ето такава метална иглата, няма как да не ви е излизало или да не сте търсили от любопитство, голяма грешка. По която аз очаквах това да го усетя като нали, най-голямата болка в живота ми. Но усетих една съвсем малка игла или пробождане или нещо от този сорт беше, при което аз винаги питам, какво беше това, нали, няма да те боли, там къде ще сложат реално погледнато голямата игла, спокойно, това е точно за това. При което в този момент явно те ми слагаха голямата игла, нищо не усетих. Единственото, което усетих, беше напрежение, все едно съвсем леко почва да ме наблява бъбърка. Аз така поне лично го усетих. И казах, готово, това беше. И аз, добре, викам, целият този стрес, викам за какво беше, но все пак остава ти стреси от това, че трябва да легнеш и да те клъц, нали. Веднага те слага да полегнеш и започваш да усещаш едно изтъпване на краката и те започват да си говорят с теб. Всички. Те си вършат работата и си говорят с тебе. Единият там бърка, мърка, а другия ми слага това отгоре, където да не виждам, нали, какво се случва. И през цялото това време, освен че си свършиха работата, те комуникираха и с мен в началото на операцията. Та докато ме подготвях, аз усещах вече, нали, че краката ми изтръпват. Женичката почна да попълва документи до мене и ми каза, нали, сега няма да се пресняш, буквално няма да усетиш нищо. Дори да ти го кажат, аз усещам паника. При което влезна и главният ми лекар вече, доктор Мирчев, и казаха, сега започваме процеса, викам, всичко ще бъде наред. И ти стоиш така, но ти можеш да ги движиш тези ръце, можеш да говориш, можеш да си мръдаш главата, просто от тук надолу не усещаш нищо. Единственото, което усетих, докато жената ме пита за лазерната ми операция да ме разсее, беше дърпане. И то от сорта на... Как да ви го обясня сега? Е така. Така в момента ме боли повече, отколкото ме болеше тогава. Казвам. Честно. Нали, това е лично мой организъм. Но може би психически, защото ме настроиха по-добре. Това беше. Продължават си работата, аз продължавам да си говоря с жената. Отстрани имаше една тон колона, където бяха пуснали музика като на радио, нали? Даже почнах да се бзикат някой не искали чалга. В смисъл, настроението беше много добро. Може би минаха 20 минути, 30 минути, къде... Даже мисля, че 20 минути бяха, но просто там времето ти е малко ето така в главата, така че може да ви изложа като време траене, кога стана в началото. Нали, жената само каза, айде честито, докато аз съм обърната така и си говоря с нея. В момента, в който чух айде честито, чух детския плач. При което, нали, те ти го вдигат за части от секундата отгоре над бариерата, която имаш, за да не виждаш. Само го видях едно такова зелено, покрито в слуз. Как прави, и директно сълзите ми тегнаха за част и секунда, защото аз принципно не плача много. Нали, и почнах да се смея, почнах да ми става готино. Вика, айде честито на Мартинчо, защото ти бях казала как ще се казва. И в този момент тя директно се обърна, почна да записва часове, мове и така нататък. И аз
Повечето хора казват, че чувството е облегчаващо. Аз нямах никакво чувство, защото нищо не усетих. Единственото, което усетих, може би, тъй като не знае, че тогава го изкарват, както ви казах, аз си говорих с жената, е все едно някой те натиска отгоре. Ей така, явно така са го изкарали, предполагам. И изневделица ми каза, нали, честито. Взеха го на някъде и си продължиха работата. И тя каза, още малко и си готова. Това беше дъга. Нали, процесът след това беше малко по-дългичък, отколкото преди, нали, да видя бебето. Но през това време ти го чуваш как реве там, където са го взели да го мият и така нататък. И ти го носят, докато все още, нали, те оперират и ти го докосват до буската. Това и беше много сладко. Нали, няма да ви лъжа, всяко едно бебе в началото изглежда като червиче, но си беше моето червиче. Дадоха ми го за около 1 минута, нали, само на буската и си заминаха. При което, може би половин час след това, аз бях готова. Пак казвам, ще ви изложа за като време трайне, но не мисля, че беше повече от 1 час операцията. Нещо такова. Единственото, което беше вследствие, тя жената ми каза, сега единственото, което можеш да усетиш е треперенето. Защото ти почваш да... Не е като гърч, не знам как да ви го обясня. Просто все едно, че е студено на цялото тяло. И това е заради шока на тялото при самата операция. Не е нещо, че ще припадаме и ще умираме. Казаха, готова си. Взеха ме заедно с самото... Преместиха ме на друго легло, защото те не може да взема това голямото легло. Много джентъл, не усетих почти нищо. А мен беше страх, между другото, като видях, че така ще ме дигат. Викам, те сега ще ме проснат. Но не стана така. И тръгнахме, нали, по коридора. Губи ми се наляво или надясно, или на къде завихме. И тъй като аз не знаех, че така се процедира, изведнъж както си пътувам и съм една такава леко замаяна, си пътувам на легалцето, се отвориха едни врати и моето семейство беше там. Защото аз помислех, че те просто ще стоят долу и ще чакат, нали, да всичко е много наред, но явно може и така. Те вратите се отвориха, мома видя на разплака се миличкия, вика, ще се справиш, защото аз сигурно съм изглеждала, нали, все пак бледа, кръв е текала от мене и така нататък, дори да не съм го усетила. Погледнаха ме буквално за 30-40 секунди, ни разрешиха, т.е. има цунка такова накъва, затвориха се вратите и ме върнаха в абсолютно същата стая. Не съм била в някаква по-различна. Възстановяването след секцио. Когато се докарат вътре в стаята, започва 24 часа лежане. 24 часа, в които ви имате екип на разположение за абсолютно всяко едно нещо. Прави ви туалет вечер. Туалет означава, да ви подмиват отдолу, точно като бабите след време, когато са на легло, защото вие не може да мърдате много-много. И започвате диетата с водата. Може да пиете, както ви казах, само единствено вода. Как стартира процеса? Започвате да си пишете на телефона, защото бойката още не ви е пуснала рано погледнато, вие не усещате нищо, почвате да пиете вода, защото сте жадни. Обърнати сте, естествено вие лежите по гръб, така че ако решите да спите и, нали, ви се доспи, единствената полза, в която може да спите, защото не може да се обърнете да искате, е така или така. Завиват ви, питат ви всичко наред ли е, едната жена даже така, как сте мамита. Може да им звънете буквално да дойдат да ви подадат шишето с вода, което е от другата страна на бюрото до вас. Никой няма да ви се начупи, защото на мен ми се беше случило такова нещо, тъй като не можах да стигна до там. Трябваше да се протягам, а то като те попусна опойката, почва да те боли леко, нали, и да те наболява надолу. И отделно органите все пак ви се наместват все още. Така, минават първите 24 часа. След тези 24 часа, сутринта пак горе-долу се получават нещата. Пристига рехабилитаторски екип. Имате един главен рехабилитатор и придружаващ с него. Този човек трябва да ви изправи и почвате малко по малко. Не е нужно да се случи от първия ден или от първия път, но трябва да се изправите вече и да сте самостоятелни на следващия ден. За да си видите бебето, в смисъл те ви го дават, ще обясна това, нали, по-напред, но за да може да се грижите за него, което е напълно нормално. Ако не може да се изправите, никой няма да ви даде да се грижите за новородено бебе. При мен се случиха нещата така, че аз се изправих. Трудно, но се изправих. Болезнено, но не от този тип болка, където, нали,
е страшна болка, по-скоро е неприятна болка, защото имате предвид, че вие сте лежали 24 часа неподвижно, отделно вътре са ви намествали органи и така нататък. И налягането, което се получава от легнало положение, те ви карат първо да се тласнете настрани и тогава да се изправите. Все пак, особено ако сте с много ниско кръвно, главата ви може да направи един уникален световъртеж. Човека ми каза, в момента, в който започне световъртеж, размазване на погледа, пилкане в ушите, казваш ми директно да те връщам, защото първата цел беше да стигнем до тоалет. Вие си имате самостоятелна тоалетна в самата стая, която в случая я делях с друго момиче. Трябваше да стигнем първо до там, после до коридора и не помня после къде трябваше да стигнем. В случая аз се изправих, човека ме държеше, казваше: ти си герой, ти си силна, ще се справиш. Стигнах до тоалетната и изведнъж ми се случи точно това. Започва да става. Просто ме е много гадно, като се сещам, защото за първи път почти припаднах по този начин. Всичко, което този човек ми каза, че може да се случи в едно. Стана ми лошо. Почнах да правя ето така този знак, защото дори да можех да кажа, че ми е лошо, дори да се личи. И директно седнах отгоре на тоалетната и човека ми каза: край, вика, по-късно пак. Каза ми, че че не съм аз виновна, че всеки организъм е различен и е напълно нормално. И че даже съм доста смела и че добре съм се справила. Това беше много гадно, наистина. По-гадно от болката. Чувствах се като разочарование. Стигаме към толкова ли съм зле. Естествено, по-нататък вече се раздвижих. Тук хапвах първата ми адекватна храна, супа. Главното, което е световъртежа. Световъртежа пребава доста работи в изправянето. Това е нещо, което вие няма как да не минете. Няма значение дали сте напълно здрави, дори да нямате усложнения, няма как да го избегнете. Имате раздвижване и трябва да се изправите. Доста хора ми писаха преди да ми се случи на мен, че е много важно да се изправиш, много е важно да се раздвижиш, но докато не го усетиш, е доста различно. Различно си го представяш. В момента, в който си изядох супата, пак останах си на леглото, естествено, легнах си. За вечеря вече имахме, мисля, че пак супа на същия ден. Държаха ни на течни храни първия път след тези 24 часа. И вече на следващия ден ни дадоха лист с обедно меню, в което да може да си изберем всичко както трябва. Това е първия процес, раздвижването след операцията. Бебето. Кога си виждаме бебето, какво правим с бебето и как ни представят бебето. Екипът от нейрологията там се занимава изцяло с бебчето и му прави тестове. Вие го виждате за около 10 минути, 15, както казах преди. След това те ви го докарват и е изцяло ваша грижа, освен млякото и къпането вечер. Какво ще рече това? Тези неща, които ви показах, те са изцяло единствено за ваше ползване. Вие трябва да храните бебчето, в зависимост от това дали сте на кърма или дали сте на адаптирано мляко спрямо техните инструкции. Те ви носят, ако сте на адаптирано мляко, през 3 часа млякото. През това време вие си имате ето такова като легалце, което стои до вас и почвате да свиквате с детето. Кога плаче, кога не плаче, къде трябва да го изтупаме, мупаме и така нататък. Главно при мен беше с моето бебе. Идва млякото, храниме го. Те ви показват позиция, в която най-окей да се държи бебе. Като го нахраните, трябва да го оригнете. Те ви показват и позата, в която трябва да го оригнете и да го приспите. След това, горе-долу, около 10:30-11 часа, нещо такова, всяка вечер те идват и го къпят. Те ви показват как се къпе, но също и го правят за вас, ако имате желание, всяка вечер, докато сте там. През времето, в което бебето е при вас, което е постоянно, освен ако не го взимат за тестове, защото имайте предвид, че те имат неща, които трябва да свършат и да тестват при него, влизат екип от кардиолози и екип от невролози, не постоянно, но всеки ден,
Проверяват бебчето, питат ти как си, как е бебето, някакви оплаквания, имаме ли някакви въпроси, имаме ли, видяли сме нещо нередно, което ни притеснява. Проверяват го, след това има един тест, който е за слух, тест пас. Влиза също една жена, която да му го направи. И всички са много дружелюбни. Просто влиза лекар и ти не се стряскаш, общо взето. Това е с бебенцето. Но, кога може да ни видят в болницата и кога не? След като ви мине раздвижването, вариантът да ви видят в тази болница е единствено в стаята за свиждане. Стаята за свиждане става от 4:30 до 5:30 абсолютно всеки ден. Бебенцето, който и да е, дали ще е бащата или някой роднина, го изкарват за около 5 минутки през едно стъкло да се види. Те нямат пряк достъп до него, но до вас имат. Както казах, от 4:30 до 5:30 всеки ден. През останалото време вие може да слизате долу за кафенце, да ги виждате, ако желаете, или просто да си ги видите, но трябва да отидете и да кажете на неврологията да ви гледа бебчето, първо няма да ме има 10 минути, няма да ме има 15 минути, сега зависимост, нали, дали те могат, защото всеки си има работа, както знаете, и си се раждат бебета. Аз в този случай се бях разбрала с женичката, която беше при мен, защото имах доверие, изглеждаше много добре, изглеждаше като много добър човек. И аз си гледах за 10-15 минутки бебчето, тя ми гледаше моето, като главно когато спят. Ако сте сами в стая, вече ще трябва да потърсите неврология. През останалото време, в което вие сте в болницата до изписването и се грижите за бебчето, когато поне при нас беше така, когато ни заболи прекалено много и под болка имам предвид, защото ние се изправяме и това все още опъва, органите все още се наместват и една такава болка все едно си схванат с мускулна треска. Такъв тип болка, не някаква прорязваща болка, но това е за моя организъм. Ние звъним и казваме така и така, може ли обезболяващо. Те идват и през бокачето, с което стоите през цялото време, вие вкарват болко обезболяващо. Естествено, ако искате постоянно, те си казват, че няма как да е постоянно. Но след това болко обезболяващо си като нов човек. Пак те боли, но повярвайте ми, различно. Затова съм нямала чак такъв дискомфорт прекалено голям да се свивам от болка при тях, защото те се грижиха, нали, да ми е окей. Денят на изписването. В денят на изписването, главно това се случва сутринта, но имайте предвид, че ако сте родили примерно в 9:30, няма да ви изпишат преди този час. Ако сте родили в 10:30, пак няма да ви изпишат преди този час. Трябва да е след часът, в който се е появил бебчо. Аз родих в 9:35, моето изписване беше в 12 часа. Изписването става за 20-25 минути. Не си представяйте нещо, че ще стоите вътре по 1 час да се виждате с вашите родители. Не. Отивате в стаята за свиждане, те взимат бебето и почват да го преобличат. В този момент влиза бащата, на мен ми дават документи, които трябва да подпиша, като експертизата на бебето, платежно, младежно и така нататък. Той влиза вътре, радва се за първи път на живо, нали, да се докосне до бебенцето. И след това те не пускат останалите хора вътре, вие излизате където е чакалнята и там ви очакват останалите роднини. И оттам нататък правите каквото ви трябва. Относно документацията, както казах, на вас ще ви бъде, ако сте на трудов договор и ще взимате майчинство и така нататък, те ви пускат болничния. В моя случай е до декември месец. Като те ви го пускат и вие може да отидете и да си го вземете и да си го дадете към работодател. Аз се върнах една седмица след това, нали, той може да е бил готов преди това, естествено. Но те са задължени да направят това нещо. За бащинството също, ако желаете документ за бащинство, казвате и ви издават без никакъв проблем. Другото, за което трябва да се върнете след изписването, е за да ви махнат конците. Искам да ви кажа, че то е един конец с 2 панделки и аз за първи път ми махат конци. Мислех, че ще боли. Буквално само усещаш как се издърпва. Никаква болка, така че затова не искам да се стряскате. Наистина не боли. Много важно нещо, което искам да кажа. Аз не съм медицинско лице.
В този клип се говори само единствено с моите здравни показатели. Вие, ако имате заболявания, ако имате някакви усложнения, може процесът да не е същия както при мен. Аз влизам без никакви усложнения, без заболявания, напълно нормално избрано секцио, не по спешност. Също така искам и да предупредя. Аз казвам само и единствено през моите очи как е било. Нормално е да има негативни отзиви за там, негативни отзиви за секциото, за което е напълно нормално, но аз говоря от моя личен опит. Всеки един организъм е строго индивидуален. И при вас, както казах, с риск да се повторя, може да е тотално различно или да е било тотално различно, както предполагам, че ще видя в коментарите под един вид. Този клип не е реклама за болницата. Никой не ми е платил. Никой не ми е казал, о, ти си, нали, че съм инфлуенсър, нещо, т.е. да съм имала лично отношение към мен. В стаята имаше друга жена, която получи абсолютно същото като мен. Така че всичко е реално, всичко съм го изпитала аз и никога не бих излъгала някоя майка, че там е хубаво, а всъщност не е, ако са ми дали пари. Защото това, което се минава след секцио, защото по време на секцио не е толкова фрапантно, е нещо, което всяка една жена трябва да помисли много хубаво какъв екип да си избере, защото освен физически имате нужда от емоционална подкрепа, имате нужда да сте спокойни, че като дойде медицинската сестра няма да ви каже арема, ставай. И това е място, което аз случайно избрах, без да знам какво ще се случи и попаднах на страхотно място. Мата болница и екипът. Абсолютно всеки един там се държеше като човек. Всеки един там си свърши работата както трябваше. Аз съм жива, права, здрава и корава. Емоционално съм добре. И ако имате възможност, защото не всеки има, нали, възможност да си плати на частно, аз не съм запозната как стоят при здравното, но хората, които видях, не мислят, че за това, че някой не си е платил, ще се държат по някакъв друг начин. Даже и чистачките, които влизаха всяка вечер да чистят стаята. Дори те бяха дружелюбни. Те бяха мили. Те те разпитват. Едната се справя да ми гледа бебчето и вика, о, пу. Разбирате, хората просто бяха един огромен екип. За което съм страшно благодарна, ако случайно някой гледа от тях това клипче. Колкото и да си мислите, че това, което сте направили, примерно, е просто да си свършите работата, повярвайте ми, това, което съм видяла аз и съм сигурна, че доста други хора, това, което вие правите за вас е нормално, за нас е странно. Странно е някой да се държи по добър начин в медицинско заведение. Затова много ви благодаря. И ако буквално вие ме разубедихте, че може и да искам второ, и ако ще раждам второ, аз ще се върна там. Вие, останалите зрители на този клип, ако имате възможност, сега не ви казвам от Варна да пътувате до Пловдив, ако толкова много се притеснявате, ако толкова много ви е страх или ви е за първи път, това не е платен клип. Наистина никой там не е знал, първо, че съм инфлуенсър, че качвам, макар че не съм кой знае какво, нали? И така нататък. Те просто бяха нормални хора. Ако имате възможност, отидете и се запишете там. Защото ще ви спестят много главоболие и ще успеете буквално да се насладите на целия момент, доколкото е възможно, а не да мразите това, че сте родили. Не да мразите това, че трябва, ако имате второ, да минете през същата гадория. Просто да ви е спокойно да знаете, че влизате и всичко ще бъде наред. Благодаря, че станахте с мен до края на клипа. Тук е различно видео, защото имах технически проблем с телефона и ми се изтриха някои неща. Надявам се да съм опреснила на абсолютно всеки, доколкото се може най-добре. В мой инстаграм профил в момента има Q&A, защото предполагам, че съм изпуснала някакъв въпрос, на който ще отговоря с видео там, така че може да отидете. Тук ви оставям инстаграм профил ми, може да го видите в линка в YouTube. И ще се постарая днес да отговоря на абсолютно всеки един и да вземам всеки един коментар под внимание. Благодаря ви отново, че останахте. За първи път правя толкова дълъг философски клип, където да е било. Благодаря ви, мамите, отново. Чао, чао!